Аз съм Ивелина Кунчева. Следват светските новини от деня. В галерия Арте бе открита изложба живопис на Йордан Кацамунски. Експозицията е по повод 5 години от кончината на художника и може да бъде разгледана до 8 декември. С изложба живопис бе отбелязана петата годишнина от кончината на художника Йордан Кацамунски. В експозицията са показани 18 картини от различни периоди на автора. Сред тях са прочутите му портрети на момичета, няколко пейзажа и два натюрморта. Един самотник, невероятно изискан и безкрайно интересен художник. Като казах, го казвам с абсолютно убеждение, защото са малко въобще в цялата периодика на изкуството, дори не само за България. Може би в българското изкуство има само още един, преди малко си говорихме с галеристката, такъв е Кирил Петров. Също толкова изискан, също толкова херметичен до някъде, също толкова неразбираем. Я неразбираем по няколко прости причини. Той е просто защото заради тази вътрешна истинска изисканост, която притежава, заради неговата интровертност и вътрешна така херметичност, пак ще повторя термина, той остава малко неразбран. И докосва онези, които все пак малко познават нещо от материята на живописта, познават, обичат тази територия и тези, които са изкушени от живописта. Той вече е в голямата история на изкуството, той е на голямата територия, той няма как да не бъде там. Актьорът Майкъл Медсън буквално циментира мястото си в историята на Холивуд. Любимецът на Тарантино остави отпечатъците си пред китайския театър в меката на киното. Майкъл Медсън избра да циментира дланите си пред прочутия китайски театър в Холивуд. Актьорът е първият удостоен с тази чест след началото на пандемията. Никога не съм вярвал, че това ще ми се случи. Означава много за мен. Благодаря ви за оказаната чест. Вместо да говори за кариерата си, в речта си звездата се обърна към съпругата си, която го изненада с присъствието си. Той използва момента, за да поиска прошка от нея за допуснатите грешки през годините. Виждам жена ми в публиката. Радвам се, че си дошла, защото не мислех, че ще го направиш. Допуснах много грешки и сътворих страшни глупости. Обичам те, Диана. Ако ми дадеш време, ще се реванширам. Не знам какво друго да кажа. Съгласна ли си? Скъпа моя Диана, липсваш ми толкова много. Съжалявам за всичко. Майкъл и Диана се женят през 1996 година. Имат три деца. Освен тях, Медсън има още две от предишни връзки. В началото на миналата година актьорът катастрофира в басейн в Малибу, докато шофира пиян. Тъй като това е второ нарушение за него, той е осъден на 4 дни затвор, 5 години изпитателен срок и бе задължен да посещава срещи на анонимните алкохолици. Продължаваме с още новини от света на киното. Леди Гага се завръща на големия екран с роля в лентата «Влакът стрела», където ще си партнира с Брат Пит. Анджелина Джоли режисира филм за военния фотограф Дон Маккълин, а Мел Гибсън обяви, че ще има продължение на смъртоносно оръжие. Ето и подробностите. Леди Гага ще играе главната роля във филм с Брат Пит, наречен «Влакът стрела», по японска мистериозна история. След огромния успех на «Роди се звезда», Гага явно иска да продължи да се развива в киното и с удоволствие е приела участието. Снимките ще започнат следващата пролет. За образа и на Али в «Роди се звезда» тя получи номинация за Оскар. Сдоби се с престижната награда за песента и шалю в партньорство с Брадли Купър. Мел Гибсън зарадва почитателите на класическата екшен поредица «Смъртоносно оръжие», като за първи път потвърди, че още веднъж ще се превъплати в образа на детектив Мартин Рикс. Актьорът разкри, че режисьорът на франчайза Ричард Донър вече е започнал работа по петата и последна част. В проекта ще се включи и партньорът на Гибсън Дани Гловър в ролята на детектив Роджер Мърто. Предстоящата лента ще се фокусира върху двамата главни герои, споделя продуцентът Дан Лин.
Анджелина Джоли ще режисира филм за военния фотограф Дон Маккълин. Той ще бъде адаптиран от сценариста Грегори Бърк по автобиографията на 85-годишният фотограф «Неразумно поведение». Повечето изяви на холивудската звезда зад камера отразяват съвременни конфликти. Джоли дебютира като режисьор с филма «В страна на кръв и мед», проследяващ любовна история по време на войната в Босна. Продукцията «Първо убиха баща ми» е за геноцида в Камбоджа, а в лентата «Несломен» Анджелина разказва историята на олимпийския бегач Уизъм Перини, заловен от японците по време на Втората световна война. Такива бяха светските новини от деня. Останете с програмата на Канал 3.